Здравейте отново, уважаеми зрители на Биланби Спорт ТВ. Включваме се пряко от стадион Георги Бенковски в Пазарджик, за да проследим и второто полувреме на двобой от петия кръг на елитната юношеска футболна група до 19 години между съставите на Хебър Пазарджик и Черноморе Варна. След 45 минути игра 1-0 за моряците след попадението на Тони Иванов в 15-та минута. Срещата е ръководена от главен съдия Георги Спасов от София с асистенти Асен Крумов от близката страна и Радостин Бодуров от далечната, делегати на наблюдател на Българския футболен съюз Георги Иванчов също от столицата. Домакините от Хебари цяло в зелен спортен екип, на вратата с номер 1 Диан Димов, пред него 3 Иван Дишков, 20 Димитър Йовчев, 17 Мартин Кадьов, 16 неговия брат близнак Даниел Кадьов, 4 капитана Николай Радев, 10 Богомил Божуркин, 27 Стилиан Тисовски, 7 Милен Николов, 11 Стоян Сотиров и номер 2 Димо Стайковски, който е с жълт картон. На резервната скамейка до старши треньора Георги Кьосев са Иван Чанак Чалиев с номер 12 вратар и полеви играчи 14 Малкъл Мечкарски, 9 Николай Андров, 15 Иван Василев, 19 Кристиян Добрев, 8 Цветан Йорданов и 18 Георги Христов. Черноморе, ето го и начален сигнал на втората част в доста нетрадиционен резервен екип. На вратата с номер 73 е Галин Григоров, пред него 2 Златин Станков, 4 номер Росен Стефанов, който също има жълт картон, 11 Берг Джевдет, 15 Димитър Ралчев, 10 Калин Георгиев, 7 Николай Златев, 6 Светослав Николов, също декориран жълто, 17 Теодор Тотев, 9 Радослав Златев и 8 Тони Иванов. Поне на момента не виждам смени да е направил Мартин Христов, наставника на моряците. Резерви за варненци са на вратата с номер 1 Стефан Петков и полеви играчи 3 Симар Емин, 13 Алекс Цеков, 6 Иван Томов, 5 Наско Янков, 14 Денислав Славов и 18 Петър Иванов. Докато се осмем в началото на това второ полувреме, да повтори и останалите резултати от този кръг. Да проследим тази атака на Черноморе, която обаче е безпряна преждевременно с съдийски сигнал. Освен този двобой, в момента се играе и още едно дерби столично, септември срещу ЦСКА. В останалите срещи Локомотив Пловдив постъпи доста тежко у дома на Славия с 0-4. Левски разруми друг столичен тим Национал с 6-0. Царско село и Пирин направиха боево реми 1-1. Лудогорец очаквано надиграл Нефтохимик с 4-0. Ботев се справи с Монтана с 3-0, а Витоша, Бистрица и Берое завършиха, поне за мен изненаващо, 2-2. Определено проблеми за състава на Атанас Рибарски. Не влиза Берое много добре в тази кампания. Във временото класиране Лудогорец и Лески начало с по 13 точки. На трето място Славия с 12. Четвърти и пети Ботев и Пирин по 10. Черноморе е 6 с 9, но матч по-малко. Ако успеят да спечелят, ще се потрете вече. Играчите на Мартин Христов ще се изравнят с третия в класирането Славия, само на точка зад лидерите от Разград и сините. Докато Хебър са така в дъното на класирането с актив от само 3 точки. Сега атака на домакините. Хубав шпагат на Росен Стефанов. Божуркин бе този, който създаде напрежение там, и третия го не се лъжа корнер за Хебър. Отляво на вратата на Галин Григоров. Още веднъж адмирации за домакините, за добрата организация на стадион Георги Бенковски и телевизионното осигуряване. Да видим сега как ще се справят варненци с това центриране на първа града. Разминаха се там. Рикошет претендира за игра с ръка. Голямо меле в полето на Черноморе, но няма кой да нанесе решаващия удар. Измъкнаха се тук варненци с голяма доза късмет. Виждам, че доста се ядоса тук Мартин Христов след тази ситуация. Имаше и малко по-адекватно да действат тук гостите. Докато пък зелените не се възползваха от това разбъркване. Доста рискована игра тук на номер 20 Димитър Йовчев.
И груба грешка, какъв пропуск сега в тази 49-та минута на Тони Иванов, можеше отново да се разпише във вратата на Хебър след детинска, бих казал, грешка на централния защитник на Хебър. Върна толкова слабо топката към своя вратар Диан Димов. Явно не очакваше такъв подарък Тони Иванов. Не можеше да повярва това, което се случи. И вместо да пусне топката, сега отново усилен шут. Добра намеса тук на Димов. Не се притеснява да стрелят от средна и далечна дистанция гостите. Така че Черноморе може да се съди само на себе си. Пропусна в края на първото полувреме. Той е стигнал до гол, но той бе отменен заради засада. В началото, след този подарък сега на домакините, Черноморе може да се направи доста по-комфортна преднята. Милен Николов сега ще центрира отдясно на Галин Григоров. На Диан Димов, простете. Добре се развива за сега атаката на Хебър. В крайна сметка нищо не се получи и също се случи и с атаката на моряците. Поне на първо четене не видях да има сигнализиране за смени и не виждам и промени в двата отбора. Сега един от близнаците Кадьови. Даниел е това с номер 16. Златин Станков силно наляво към Джавдет. Радо Златев центриране в наказателното поле. Избиха топката му, продължава да владеят моряците. Отново възможност за Черноморе. Сега шут и отново добра намеса на Диан Димов. В рамките само на 2 минути, две чисти положения пропуснаха момчета на Мартин Христов. Стара слабост е това за варненци. Създават много положения, както и в предишния двобой. Домакинството срещу Царско село. През първото полувреме 4-5 и през второто още толкова чисти, говорим, голови ситуации. И до 75-6 минута дори Царско село се надяваха и на реми. Така че хубаво е, че създават много положение. Лошото е, че не успяват да ги реализират. И в някои двобои това може да им изиграе лоша шега. До момента се измъкват. Но и Хебър имаше едно единствено положение през първото полувреме, пропиляно от Николов, а видяхте сега в началото на второто. Просим още една опасна атака от ляво на Черноморе и тук отново Тони Иванов. Малко около точката за дуспата в тази 52-а минута праща топката далеч-далеч. Високо над вратата на Хебър. Така че след приспивните първи 2-3 минути на второто полувреме, три ситуации за варненци, които не успяха да реализират. Изнесоха се в предни позиции, преса сега и трудно изнасят домакините. Стайковски напред към Божуркин. Добре е блокиран там. Радослав Златев набира скорост по лявото крило, тръгва сам и намеса тук на централния защитник Иван Дишков. Корнер за Черноморе. Сега играта ще бъде спряна. Сарийски сигнал. Има паднал играч на терена и отново дежурния лекар. И играч на домакините е това. Явно схващане. Твърде рано обаче. Още 53-та минута.
Виждаме, че и продължава да е така доста горещо на терена в Пазарджик. Освежават се играчите на двата отбора с вода и явно и от второто по време няма да видим. Игра на високи обороти. И отново ще има явно тактическо надхитрене. Изправя се играча на Хебър. Сега да видим кой е той. Номер 20. Димитър Йовчев. Ето и част от публиката на стадион Георги Бенковски. Виждате, наистина спазват се епидемиологичните мерки на дистанция един от друг през седалка. Да, всичко вече според правилата и ще има изпълнението на този аглофудър. Отляво центриране. Тук не се видя точно какво стана, но в крайна сметка топката е фаулт. И Диан Димов в тази 55-та минута ще поднови за сега изпълнението. А тук ставаме свидетели на първата смяна, т.е. двойна смяна за домакините. Напускат Милен Николов и номер 2 Димо Стайковски. Сега обаче кой се появява, ще трябва да гадаем в процеса на играта. Тисовски сега напред. Добра атака до сега на Хебър. Центриране в наказателното поле. Удар сега и топката мисля, че срещна лицето на играч на Черно море. Имат претенции за дуспа домакините от Хебър. Продължава разбъркването там. Няма сарийски сигнал. Тотев изчиства. Лежи играч на гостите. Второ меле за Хебър. Да, мисля, че трябва да бъде спряна играта, тъй като доста близко разстояние топката, поне от това, което видях, се хвана за лицето играча на Черно море, макар че домакините претендираха за игра с ръка. Виждам, че един от влезлите играчи в Хебър е номер 8, Цветан Йорданов. Не е сериозно, а виждам, че Мартин Христов е изпратил, както и неговия колега Георги Косев, всичките си резервни играчи да загряват, така че за тези от вас, които до сега не са наблюдали наживо нашите предавания по BeOneBe Sport TV от елитната юношеска група до 19 години, припомням, че и двата отбора, както и в мъжкия футбол, имат право на 5 смени при 3 прекъсвания на играта. До момента наставникът на Хемър Георги Косев се възползва две от тях. Мартин Христов се още изчаква. Силно напред към Николай Златев. Успя да стигне от топката. Центриране. Закъсня обаче неговия съотборник там. Светослав Николов. Хубава бе тази атака на Черно море, но много завършващия пас не се получи. Изтича вече 58-та минута на тази среща. Хебър Черно море продължава да играят при резултат 0-1. Въпреки че и двата отбора имаха няколко възможности в началото на тази втора част. Тук, ако не се лъжа, видях, че номер 14 се е появил в игра. Мечкарски сега доста неубедителна изява на вратаря на Черно море, Галин Григоров, който не беше притеснен, но така и не може да оцели топката добре.
Тук не се разбраха точно какво искат да направят. Григоров в половината на Хебър. Николай Златев успя да овладее топката. Тук бе задържан, струва ми се. Няма сигнал обаче. Близко бе първи асистент. Очаквам малко повече агресия, поне от страна на домакините, които до момента изостават в резултата, тъй като едва ли ще се задоволя с този резултат. Но освен двете разбърквания, при които претендираха за ДУСПА, сега няма игрова ситуация. Нарушение сега в централната част на Калин Георгиев. Да, потвърждавам, номер 14, Майкъл Мечкарски е втората смяна за Хебър. 56-та минута, заедно с Цветан Йорданов с номер 8, са тези, които ще наблюдаваме в следващите 30 минути за домакините. Отново медицинска помощ се оказва на играч на Хебър. Този път това е Стилян Тисовски край страничната линия. Връща се той на терена. Йовчев надясно към Мечкарски. Пресел от страна на варненци и виждате какво става с изнасянето на домакините. Сотиров сега напред. Добра игра в дефензивен план пък на Радослав Златев и Ралчев тук добре се намеси, но губи топката. Продължава атаката на Хебър. Мечкарски. Светослав Николов. Успява се. О, тук доста, доста грубо. Със сигурност ще видим жълт картон. Добре, че се оказа здрава фанелката на Радослав Златев. Много явно и много очевадно нарушение, да, вдига ръка Мечкарски, който само няколко минути след появяването си в игра получава жъл картон. Спря доста обещаваща контра на Черноморе. Така че равен стои в картоните. Стайковски, Мечкарски за Хебър и Стефанов и Николов за Черноморе. До момента отлично върши своята работа главният съдия Георги Спасов от София. Винаги близко до ситуациите. Така добре подпомагани от своите асистенти Асен Крумов и Радостин Бодуров. Така че ако продължават същия дух, сигурно ще получат висока оценка от наблюдаващия Георги Иванчов. Отново чувам указанията на Мартин Христов. Няма как да е спокоен при тази минимална предина. Пропуснаха неговите момчета на няколко пъти да си улеснят в боя. Много се забави сега Димо с това вкарване на топката. Станков и той силно напред. Крайна сметка аут. 64-та минута на тази среща между Хебър и Черноморе, което наблюдавате на живо в ефира на Биоамби Спорт ТВ. За сега варненци ворят в резултата с 1-0 след победението на Тони Иванов още в 15-та минута на мача. Определено по-интересно започна втората част. Разбърквания и пред двете врати, но никой за сега не успява да превземе вратата на противника. Тъч за Хебър.
Тук добре се справиха сега гостите. Възможност отново за контра, но няма подкрепа тук. Радослав Златев сега е точно подаване към Николов и той извършва нарушение. Доста гласовити и двамата треньори. Много добре отиграване. Тук пусна топката покрай Мечкарски. Центрира на Николай Златев и добра намеса на Йовчев. Станков. Тръгва напред самостоятелно. Може да комбинира. Сбърка. Йорданов. Тук добре се развива атаката на Хебър. Номер 11 от ляво сега. Стоян Сотиров. Ямо искаше да се намести топката на по-силния десен крак и да се шутира, но центриране е добре скочи Ралчев. Отново се риски сигнал. Останах впечатление, че има смяна, но все още не се извършва. Подготвя се играч да влезе, но увлече се тук в индивидуални действия. Играч с номер 3. Иван Дишков. Сега пък излиза добре вратаря на домакините Димов и изчиства. Никол. Надясно към Николай Златев. Има шанс да комбинира. Прави го сега, но не се разбраха явно. Тръгна, след това се спря. Златев закъсня с подаването и в крайна сметка нищо. Стриктен е тук главния рефер. Иска да се изпълни точно от мястото. Началния удар. Ами не виждам особено да бързат играчите на Хебър. 67-ма минута, малко повече от 20 минути имат на разположение, поне да стигнат до точката. Тъй като със сигурност пък варненци дебнат за второ попадание, което с оглед на това, което виждаме, най-вероятно ще реши и двобоя. С оглед на бавното темпо. Сега между двама е оставен там играч с номер 16. Хубаво двойно подаване за Хебър. Добра намеса и на Росен Стефанов. Двама на трима тук. Николай Златев набира скорост. Ще получи ли топката на коридора? Да. Възможност за Черноморе. Николай Златев. Много технично подаване към Тони Иванов. Още една прекрасна възможност. Продължава атаката на моряците. Нов удар на Иванов и нова добра намеса на Диан Димов. 68 минута пропиляха нова златна възможност варненци за втори гол. Отлично разиграха тук Тони Иванов и Николай Златев. Аз очаквах лично, че Златев ще завърши атаката, но той пък реши да подаде на Тони Иванов, но гол майстора. Така малко лежерно подходи към тази ситуация, не стреля по най-добрия начин. Виждате го сега с номер 8, ядосва се. Добра намеса и на вратаря Диан Димов на два пъти. Така че можем да похвалим стража на хебърци. Сега отново играш на домакините на тревата. Но пък това е добра възможност за останалите съборници да се освежат с глътка вода. Продължава жегата на стадион Георги Бенковски в Пазарджик. Виждам, че играч на Черноморе ще влезе. На смяна Божуркин получава медицинска помощ. Виждаме, слънцето продължава да мъчи и двата отбора.
20 минути на разположение за Хебър да стигне поне до ремито или да направи обрата, Черноморе да запази макар и крехката си преднина. Надявам се да ни покажат коя е смяната за Черноморе. Всъщност може и да не е извършено още, тъй като виждам, че Мартин Христов дава в момента указания на един от своите резервни играчи. Да. Колкото виждам от тук, това като че ли е Петър Иванов, но след малко ще разберем. Или Иван Томов, един от двамата. Много се забави тук играта и може би сега ще видим тази промяна. Не. Не разреши тук смяната главния съдия. Иван Томов е това с номер 16, който ще замени. Интересно кого. Сега ще бъде извършена тази смяна в 71-та минута. Знаете, че по новите правила играчът, който бъде заменен, може да напусне на всяко едно място от терена, така че не можахме да видим кой излиза от състава на моряците. Ще го проследим в хода на играта, но Томов е този, който се появява. Първа смяна и за Мартин Христов. В тази 71-а минута. Другите резерви, пред него са вратаря Стефан Петков, Симари Минс, номер 3, 13, Алекс Цеков, 5, Наско Янков, 14, Денислав Славов и номер 5, номер 18, Петър Иванов. Наставника на Хебър също направи две смени. Мечкарски с номер 14, който успя да получи вече и жълт картон, и Цветан Йорданов с номер 8. Останалите на резервната скамейка, които може да видим в игра за Хебър, са вратаря Иван Чанакчалиев с номер 12, 9 Николай Андров, 15 Иван Василев, 19 Кристиян Добрев и номер 18 Георги Христов. А Томов, виждате, къде зае позиция на върха на атаката на моряците. Така че интересно да видим кой е напуснал. Дали голмайстора Тони Иванов или Светослав Николов. Предполагам, че някой от двамата. Тъй като видяхме, че Николай Златев е тук. Също и Радослав Златев. Сега ще видим, ето първи допир с топката за резервата Томов. Загуби обаче. Атака на Хебър. Капитан Радев сега. Мечкарски. Но това, което виждам, Светослав Николов. Той имаше и жълт картон. Може и това да е причината за тази смяна. Thank you.
Започва 75-та минута на този матч. 15 минути до края. Хебър Черноморе 0-1. На живо в ефира на Биоамби Спорт ТВ след попадението на Тони Иванов 15-та минута. По-интересно второ полувреме, повече възможности и пред двата тима, но липсва точен завършващ удар. А всъщност виждам, че тук е Светослав Николов, значи не е той, който е напуснал терена. Но съм се заблудил. Виждате, от това слънце доста трудно пак може да проследим. С този резервен екип на Черноморе трудно се различават номерата. Тук не се разбра какво искаш да направи играча на домакините. Даниел Кадьов бе това. И Галин Григоров. Сега спокойно ще вкара топката в игра. Не бърза. Макар и малък, имат аванс варненци. Първа топка добре спечелена от централния бранител на Хебър. Не точен удар сега отново Даниел Кадьов. Много, много страни от целта. Похвално е, че опитват удари от средна дистанция, но трябва да коригира мярника си явно. Един от двамата близнаци. Отново Григоров силно напред. Този път доста неточно. Нарушение срещу Златин Станков. Той изпълнява сега напред Николай Златев. Закъсня Тони Иванов, можеше да тръгне малко по-раничко. Сега обаче добре се прибори за тази топка. Двамата са на земята. Нарушението е на нападателя на Черноморе. Напусна още един играч на Черноморе. Това е Николай Златев. Виждате, сега се ядосва с номер 7. Да видим кой го е заменил. Не е много доволен от тази смяна, но тези реакции пък, ако са видени от Мартин Христов, няма да му се размине така Николай Златев. Трябва да приеме решението на треньора. В игра се появява Петър Иванов. Тази 78-ма минута на двобоя. Така че по две смени двата отбора и по два жълти картона. Равенство. Единствено в резултата Черноморе продължава да е напред. Малко повече от 10 минути до края на редовното време. Поне до момента в двобоите на Черноморе не съм забелязал играча отбора на моряците, дори и при малък аванс да се връщи да пази резултата. Не е в стила просто на Мартин Христов, но понякога, както се казва, целта оправдава средствата и възможно е да, както се казва на футболен език, да затворят играта, докато пък виждаме, че Хебър не проявява кой знае каква агресия. Най-добрите ни възможности бяха след разбъркване в наказателното поле. Със сигурност, че ще се опитат да задържат повече, по-дълго време топката, да играят с нея играчите на Черноморе. Отново бавна, постепенна атака за Хебър. Капитана Радев сега. Можеше да комбинира отново с
Стоян Сотиров тук, но целият отбор на Черноморие е собствената си половина. Добро подаване тук и ъглов удар най-вероятно, точно така. Росен Стефанов може и по-добре да реагира в тази ситуация. Статично положение, което създава предпоставки сега за напрежение при вратата на Гален Григоров. По-масирано присъствие на зелени. Мартин Кадьов ще изпълни. Тотев не се справи добре. Отново корнер за Хебър. В тази 80-та минута вече. Да видим дали пък няма някаква заучена комбинация на първа града, която търсят играчите на домакините. Този път около точката на Дуспата пак разбъркване. Справиха се варненци. Няма засада. Тук здрава битка рамо в рамо. Радев. Към Сотиров. Забави се той между трима и нарушение срещу него. Ядосва се Калин Георгиев. Доста бурно изразява негодованието си. Може и да получи жълт картон. Размина му се тук на играча с номер 10. Поредно центриране обаче сега за Хебър. Резервата Цветан Йорданов. Седем играчи вече на Хебър виждам в наказателното поле. Стена от двама души. Малка вероятност, но може да има и директен обстрел тук. Подсигурява се Галин Григоров. Да видим центриране или директен удар. Нещо средно между двете. В крайна сметка успяха да отнемат и възможност сега за контратака. Браво, браво тук. Много добре се справи номер 20 Димитър Йовчев. Тъй като Радослав Златев издаваше буквално очи в очи с стража на Хебър. Нарушение сега на Тони Иванов. Жълт картон за разкарване на топката получава Иван Томов. Трети жълт картон за варненци. Отново Йорданов ще изсипе топката. 83-та минута вече. Текат минутите, докато Хебър така упражнява някакъв домакински натиск, най-вече с тези центриране и статични положения. Да видим сега. Не бе изпълнено по най-добрия начин. Тотев. Добре наляво към Томов. Наскоро влиза Петър Иванов, ако не го видя. И в крайна сметка нищо не се получи при тази контра на моряците. Тук изрита на силно напред топка от страна на Диан Димов. Няма никой от неговите съиграчи напред и Григоров спокойно лови. Предполагам, че ще видим доста смени в последните минути. По-вероятно от страна на Мартин Христов, който да спечели някоя друга минута. Сега отлично успя да премине Петър Иванов, но много добро отиграване пък от страна на вратаря на Диан Димов. Технично запази самообладание тук. Вместо да изчисти топката, много технично е копна покрай нападателя на варненци. Грубичко нарушение тук в краката на Радослав Златев. Не бързат сега гости да изпълнят. Димитър Ралчев към Росен Стефанов.
Той наляво има ли засада тук? Да. Не е съгласен нападателя на Черно море, но втори асистент Радостин Бодуров вдигна флага. Капитана на домакините. Сега обаче добре е блокиран тук от резервата Петър Иванов. 85-та минута тече на този матч. Хебър срещу Черно море продължава да играят при 0 на 1 след попадението на Тони Иванов в 15-та минута. Отново голмайстора. Сега възможност набира скоро с Петър Иванов. Получава топката в коридор. Възможност за шут. Града. Града за Черно море в тази 85-та минута и още един шанс за Варненци. Пропилян. Много добре бе изведен Петър Иванов. Добре изстреля. Реши в близки ъгъл, но градата. Спаси тук Хебър, второ попадение. Добре задържа Калин Георгиев. Хубаво двойно подаване между Томов и Златев. Да видим и той на скорост. Как ще завърши тази атака от добра намеса на вратаря Диан Димов. Имаше далеч по-добри опции Радослав Златев. Двама негови съборници изчакваха подаване. Единият тях със сигурност видях, че бе непокрит. Но така е решил. Части от секундата трябва да се вземе решение. Виждате Мартин Христов точно сега зад тъчлинята. Колко оживено ръкомаха. Ще прави и нова смяна, виждам. Играч на Черно море се подготвя да влезе в игра. Радев. Добра игра на другия капитан сега към Петър Иванов. Сам срещу двама печели тъч и може би тук ще видим смяната. Бърза сега Стефанов. Много към Тони Иванов. Воле опита без подготовка. Изненадващо, но не точно. Забави се тук вкарването на топката в игра. Мисля, че и в този момент бе извършена смената в състава на Черно море. Тази вече 88-ма минута. Не, още се подготвя. Иван Николов, помощника на Мартин Христов е до делегата. Сега най-вероятно, да, ето е смяната. Голмайстора Тони Иванов. Напуска в тази 88-ма минута. На негово място с номер 13, ако не се лъжа, Алекс Цеков, тъй като се поразсеях малко тук, гледайки резервите на двата отбора. Центриране сега на Хебър. Добра възможност за домакините. Ето в тази 89-та минута имаха, може би, една от най-добрите си възможности да стигнат до попадение. Закъсняк тук Димитър Ралчев. Но пък и играча на Хебър не бе достатъчно концентриран. Нарушение в централната част. Не бързат сега гостите. Росен Стефанов.
Уточнявам, че смяната за Черноморе е Денислав Славов. Навлизаме вече в последната 90-та минута. Да видим какво продължение ще даде главният съдия. Единствено той знае, Георги Спасов, колко ще продължи тази среща. И трябва да се поразбързат малко играчите на Хебър, ако искат да стигнат до поне до изравнителен гол. Изтекоха вече редовните 90 минути на тази среща. Черноморе Хебър 1-0 за варненци след попадението на Тони Иванов 15-та минута. Тъч за гостуващия тим. Виждам, че се идосва сега и наставника на Хебър. Виждате го и с номер 14. Първи допир с топката на резервата преди малко Денислав Славов. Няма да бързат варници, то е ясно. Тук много добре на скорост. Хубава атака на Хебър, центриране и ъглов удар. Може би една от последните възможности за домакините да изравнят резултата. Центриране от ляво на Божуркин. Целият отбор на Черноморе. Късо изпълнение сега. Изненадаха тук гостуващия тим. Божуркин центрира. Доста опасно Росен Стефанов. В крайна сметка слага край на тази атака на Хебър. Вече втора минута от продължението, което не знаем колко е. Предполагам, че поне 2 или 3 минути, тъй като още на първото по време видяхме близо 3-минутно продължение. Поне заради извършените 5 смени. Тъч за Хебър. Тотев изчиства напред. Продължава атаката на зелените. Шут сега. Ето номер 11. Това Стоян Сотиров. Може би последна възможност за състава на Хебър. Не бърза Гален Григоров. Дори може и да се изпроси някой жълт картон, ако забави още малко играта. Навлизаме в трета минута вече от продължението. Предупреден бе сега Галин Григоров да се разбърза малко. Но явно е 3-минутно продължението, тъй като вече трета минута се играе. Резервата Славов сега разсеяно напред. Вратаря Димов силно в половината на Черноморе. Първа топка за Тин Станков скочи и извърши нарушение срещу играч на домакините. Напрежение тук. Предполагам, че всички сега в зелено ще се изнесат в половината на моряците и най-вероятно това ще бъде и последната възможност за Хебър да стигне поне до ремито. Виждам, че и вратаря Диан Димов се включва. Това вече е интересно. Центрирането ще бъде на Йорданов. Изтича вече и третата минута от добавеното време. Последен шанс за Хебър. Разбъркване там. И силно изчистена напред топка от капитана на варненци Росен Стефанов. Мисля, че след изпълнението на този тъч може и да чуем последния съдийски сигнал. Поглежда часовника си Георги Спасов. Да видим дали ще пусне още една атака за Хебър. Топката обаче е напуснала очертанията на терена. Тук чувам, че Мартин Христов подсеща главния съдия. Край на матча слага Георги Спасов. Така Черноморе победи Хебър с 1-0. Пропусна и по-изразителен успех. Домакините също имаха своите шансове, но в крайна сметка моряците си тръгват с 3 точки от стадион Георги Бенковски в Пазарджик и с актив от 12 точки вече се изравняват с Славия на третата позиция, само на точка зад лидерите Лудогорец и Левски. Надявам се, че сте останали доволни от това, което видяхте през последните 90 минути пряко в ефира на B1B Sport TV. От мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.